Ай, я кажи, къде си бе китаец? Къде си бе китаец? Ай, бъде по тебе, ай. Да го вие, кой ти? В ръката. Другото стои с ръката, че кой е? Чигар. Дай малко Пи малко. Ай, как ще пия, аз не съм пияница. Аре, Ваня, вари пътя, бе. Значи това, бе. Той тече. Ферма ли има вътре, бе? Тъпо. Казът ми е бомба. Викат ми бомба. Иване. Иване. Я кажи спирката. Само да ми паднеш, сега като припаднеш, бой. Ела, тук да вали, В газа, бой. Айде, стига да В газа, бой. Само да ми паднеш, пъската не спаднеш. Бой. Чакай сега. Газът ми е помпа. Визирам като бомба. Газът е помпа. Вибирам като бомба. Абе, яко кажа. Вали си двамата пъти да мога да снимаме. Айде. Дай огана. Я да цъка. Няма. Дай ме оганче. Искам тук трябва да се Ивано. Че аз съм много газ на пак. Иване. Така. Тай бе, то, което на хвана. Иване! Сега ме имитирай, чули? Имитирай ме, виж сега. Ай, ми, Боб Марли! Ай, сайки! Дай! Ай, шмис, бой! Ай! Аджик, вари давай, бе. Не може да се... Ваня. Ела тук. Давай там да го следим тук, че не се нищо, давай. Ела тук, светото, ела. Вижте, дай ми удобно. Не бе, Ваня, тук на светото се виждаме, ела бе. Виж сега да напаре, бе. Ай, още аз ще ме, ела. Ако по-глупости да не яма излъг. Аре, бе. Ай, бих по-бали! Ама не, Ваня, ела тук на светото. Ела тук на светото, ела. Къде си бе, китаец? Ела там, аре. Виж сега да. Ела. Иване! Ела, че. Ела, ли. Аре, Иване. Значи, Иване, кажи. Айде му даваме цигари пари. Питай го. За колко си имаш? Не. Не. И той Забавление иска да спрем само. Ванка, я ги отри набързо. Ванка, дай сега. Айде, Ванка, още цигари ще даме, още пари ще даме. Аре, Иване, идваш ли? Иване. Сега малко, Джой. Бъде.